Доста. Аз? Кой съм? Аз ли кой съм? Аз съм Рос и сега ще играем на играта Witch, което също се пише W-H-I-C-H. Но се прочете Witch и така става игра на думи. Окей. Така, гледал съм играта, как се превърта. Често казано, сега трябваше да погледа малко. Но нищо не съм изпуснал. Гледал съм PewDiePie как играе. Супер! С ръките се движим! Перфекто! И сега общо взето... сега ще... Така, ляво копче, дясно клякаме. Добре. Няма нищо. И взимаме ключ. Yes! Прогрес в играта още самото начало. Така. Отваряме всичко. Айде, момчета. Така, нещо тук. Не! Добре. Аха. Окей. Така, номер едно. Ключ номер три. Кенеф. Къде е? Е туалетната хартия. Трябва да ми кажеш къде е туалетната хартия. С нея щях да превъртя играта! Няма ли нещо? Вау, дори няма нищо! Така, ще ми трябва... нещо с което да взема ключа от там, окей! Добре, тука няма нищо. Добре, така го разбирам. Окей, скачаме нагоре. Как ска... и аз скачам така по стълбите. Тук нещо да има случайно. Не от най-добрите са нарочно направено, така предполагам. Така, влязохме в номер едно. Няма нищо тук. Няма нищо там. За кого правя тук? Аз не знам. О, е, бебе, бомбите. Човек или нож? Човек плюс ключ отваря врата. Човек плюс два ключ плюс два човека не отварят врата. И ето и това трябваше да видя. Номер две. Окей. Да отиваме. Окей, да влизаме две. Здравейте. Теб те знам, принципно. Идвам само да проверя. Какво? Не ме нападай! Дай ми... не прави така! Не, моля ти се, не прави така! Стой! Да, знам, че трябва да ти дам главата или сърцето, просто се стой там, моля те. Значи ключ е равно на глава. Значи трябва да ти дам главата или сърцето. Окей, просто се стой там. О, майко! Стигаме! Това е от... Чакай, искам... Добре. Не ми харесва това. Добре, как да ти отворя? Стой си там. Чули? Ще си стоиш тук. Знам точно. Повярвай ми, не искаш да се... Фак. Сега ще е зад мен точно, нали? Ето я, майко, краката я знам! Това е толкова... гадно. Добре, просто се мъкни. Тук може да има това, което ми трябва. Това не е ли то? Yes! Добре, сега ще взема ключа за третата. Ако стане! Майко! Леле! Ти отрезе! Майко, тя слушалка ще... yes, няма я! Да, кучката няма... не! Здрасти, скъпа! Аз само минавам от тук. Не искам никакви проблеми, моля те! Взех си ключа, кучко! Взех си ключа, кучка! О, майко!
А, стой си там, бе! Мамо! Така, толкова надалеч не съм... О, няма я! Добре! А! Стига, бе! Ох, стига се преследвала, гадна! Не! Няма ти дам автограф! Това не знам, що го казах. Добре, какво пише тук? О, мале! Ох, мамо! Стига, де! И стига, защо постоянно повтаря, мамо? Така, значи тоя ключ... Мога да отворя... Главата? А защо главата? Не може ли сърцето? О, точно нещо ми подсказва, че не трябва... Фак, да я отворя ли главата? Мамка му! Стой си там! Ще дам... главата. А, ето е главата! Майко! Искаш ли си главата? Ето влез, заби си я. Фак ме, бегай! Майко, не искам да стоя там. Не. Какво трябва да правя? Не искам да отивам там. Майко! Дай ме ро... О, мале! Чакай. Какво? Какво? А, няма я. Маска да й дам сърцето. О, фак, мен. Леле. Сега ми е паднал тоща. Ще го вкарам до... до пето. Добре, ли идвам? Отивам. Маце? Да? Какво? Не! Какво? Защо ме гледаш? Не ме гледай така. Не! Не! Окей, можеш да престанеш! И от първи път уми... Тоща, никога не давайте на момичетата гордата си глава. Винаги дайте долната си глава. Мамка му! Така, тоща, това беше много яко. Много готина игра, мини игра. Не е чак толкова страшна, но в крайна сметка това с появяването веднага отзад. О, майко! Е много кофти. Надявам се да ви харесва клипа, ще се видим на следващия. И до тогава!